Здравейте, приятели! Ако обичате топчета, това видео е за вас! Аз съм Ефи и добре дошли в моят канал. Значи, сега ще ви покажа моята поредица от топчета. Цяла раница! Така, сега нека да започваме. Така, това е синьо топче Джинио. Това е силиконово топче. Има от едната страна зелено, от другата оранжево и е с бели пръски. И е голямо. Тези двете са големи. Ето едно червено голямо на черни звездички. Така. Ето едно голямо прозрачно с много шарени звездички. Ето едно силиконово. Отзад е синьо и има зайче. Имаме легия, защото са много и няма да ги побера тук. Така, ето. И тези, ето тук са големи. Това е едно топче, дето е много мекичко. От едната страна е жълто, от другата е леко оранжево. Така. Това е едно зелено. Тези са големи. Така, това е едно зелено, голямо футболна топка за момчетата. Малко може да спираме видеото, защото съм малко хремава. Но такъв е сезона. Така, сега нека да продължаваме с топчетата, да не бърбориме много. Ето едно зелено с черни звездички, то пак е голямо. Ето сега едно оранжево футболна топка, голямо е и е много твърдо между другото. Ето тези са между другото много твърди. Ето тези. И другото зелено с звездичките. Ето една розова диня. Ето едно шаренко. Така. Ето едно топче, което е с светло-зелено и тъмно-зелено. Така. Сега. Ето едно прозрачно с зелени буркатени топченца. Кръпчета. Ето го. Вижте го. Много е яко. Брутално е. Както е и това. Имам още такива, между другото. Така. Това е една топка за баскетбол. И е червена от големите пак. Също така. И е това е много яко. Значи, той е прозрачен с едната страна, вътре има розово мъче. А пък от другата е тъмно розовка. Ето, вижте как изглежда. Така. Значи, ето тези двете са с картинка. Мисля, че имам още, но не знам дали имам още. Значи, ето това е много твърдо. Значи, това е зелено, тъмно-зелено и е емоджи с сърчица влюбено. Ето. Така. Сега. Ето едно, което малко странно. Не знам какво е това. Но е зелено с ромбоиди. И е голямо отново. Прозрачно с шаренки
много яки. Квадратчета, петна. Имам и малко, но ще го покажа след малко. Това е прозрачно с шарени топченца. Добре, така. Ето едно, което е наистина много твърдо. Така. Продължаваме. Ще показваме малко по-бързичко. Така. Са 3 футболни топки. Ето я синята, футболна е, голяма е. Ето 2 жълти футболни пак, имаме еднакви. И са малко твърдички. Така, сега не забравяйте да се абонирате за канала ми, да цъкнете камбанката, да оставите лайк. Имате 5 секунди. 1, 2, 3, 4, 5 топчета. Едното е шаренко. Много бягат. Това е едно шаренко топченце. Това е едно прозрачно розово, което има някакъв буклук. Но не ви интересува буклука на топчето. Така. Имам усмихнато емоти, което пак е зеленко. И е много яко. Така. Имам още едно прозрачно с шарени топченца. Но тези са по-малки, тези са по-големи. Имам 2 такива, случайно ми се паднаха. Така. Имам една зелена диня. Ето е как изглежда. И тя е много твърда, между другото. Така. Имам още голямо. Така, ето едно, което е малко такова, с бяло, оранжево и зелено. Ето го. И тук. Жълто, прозрачно. И изненада имаме, че това тук е прозрачно и вътре има розово, светло-розово мече. Ето го от тук, ето го и от тук. Сега вече ще си взема чашката до мене. Още една зелена диня. Това е оранжево и има черни малки контурки и с някакви сърчица. Горе-долу, ето вижте как изглежда. Ако знаете, напишете в коментарите, те са долу. Така, започваме с малките, ще ги покажа малко по-бързо. Така. Тук са ми много малките. Ето. Значи, ето ги, това е на розовко. Ето го. Това е едно жълтичко, футболна топка. Това е едно оранжево с бяло и леко размазано. Това е сега едно камуфлажно топче и е много твърдо. Така. Така. Ето, това е едно шарено. Това е едно същото
Ето, сега ще ви ги покажа. Къде. После ще ви го покажа на края на видеото. Така. Ето го. Така. Ето вижте. Еднакви са. Сестричка и братче. И са много мекички, между другото. Ето ги, вижте китвечките. Ето те са почти еднакви. Но това има лилаво, розово и бяло. Това има само бяло и розово. И са якички. Пропуснах едно голямо. Съжалявам, но ето го. Така. Ето едно розово, то е с буркат. Ето едно зелено и то е с буркат. Те са прозрачни. Ето и едно. Ето такова. Така, значи. Ето една баскетболна топка. Жълтичка. Едно озъбено човече. Мочи, което е жълто. Ето едно. Ето такова. Имам го същото лекичко. Така, ето вижте, оранжево и жълто. Ето го как е едната от другата. И това е с бяло и лилаво. Значи, те са еднакви почти. Вижте, приятели. Вижте. Но от тук има зелено. Така и имаме едно такова. Значи, това е жълто, оранжево с бяло. Ето го. Това е едно синьо с черно, бяло и е мъжко с Спайдермен, момчета. Така, това е, ето го, едно силиконово, чисто оранжево. Така. Ето, имаме шарено. Така. Камуфладо, само че е розово. Така. Ето. Ето, това е много яко. И е братче с... После ще го намеря. Ето го. Ето ти. Така, сега... Още едно. Тези вече ще ги изсипа, за да може вече да ви ги покажа. Ето. Значи това е същото като розовото. Бялото ми се падна първо. И после розовото. Това между другото е супер яко. Ето също така. Ето това е едно розово с бяло. Това е едно оранжево с черни светички. Това е зелено с черно, не мога да разбера какво е. И
това е едно светло-зелено. Вече последните. Значи едно, ето такова, вие го видяхте. Имам още едно такова, но те са малки, няма да ги покажам сега. Значи ето ги, ето това е едно зелено смихта, то е моди. Така това е едно шарено, ето вижте го. И останаха още три, значи такова. Така. Червена диня и една светло-зелена диня. А сега, ако искате, може да ви извада всички мои дини. Искате ли? Така, отделихме дините, футболните топки и буркатените. Тези двете много не са буркатени, но все пак имат ето такова вътре. И чао! До скоро! Обичаме ви! Ето ги всичките топки.